Живота е супер кратък. Ако не си позволяваме да го живеем на пълни обороти, то той бързо ще се изнижи от пръстите ни. Живейте го сякаш е последния ви ден, тук на земята. Бъдете благодарни на Бога, бъдете благодарни на висшето си аз и вярвайте, че всичко, което искате, всичко, за което желаете, може и ще се сбъдне, защото то зависи единствено и само от вас. Сега отивам на един от известните плажове тук в Малта, Ривиера Бич, и изглежда много красиво. Сега всъщност мисля да отида на по-малко известния плаж, тъй като този долу има твърде много хора. Предпочитам да ми е по-спокойно, все пак съм дошъл сам и мисля да прекарам повече време сам. It's a little bit of hike, но моята планинарска душа ми позволява да правя хайкчета дори и по чехли. Ето как съм тръгнал, неподготвен. Сега всъщност пред мен има някакви двама души, които мислят, че са тукашни и просто ще ги следвам, за да видим те къде ще ме отведат, тъй като мисля, че ще знаят някое по-добре местенце, отколкото това там, където има твърде много хора. И моля ви, не ме разбирайте погрешно. Не мразя хората, просто понякога ни идват твърде много. И това ме очаква. Определено това ми изглежда като по-добрия плаж с готините яхти. Само не знам тук с чехли как ще слизам или по-скоро как ще се изкачвам. Ама пък, нека рискуваме. Ще се справя. В крайна сметка реших, че това стръмнота не е достатъчно стръмно за мен и започна да се катеря още повече. И ще отида до една отворена пещера. Не знам кой друг ваш познат приятел ще ходи с чехлички по тези не малко стръмни пътечки. Значи бях чакай там горе и сега съм тук долу. Даже си намерих приятел, който също ходи по някакви места сам. И той е от Франция. So yeah guys, this is Rando, yeah? Hi. It's not waterproof? No, it's not, unfortunately, yeah. Много пече и затова не мога да гледам право в камерата или поне да не се сбръчкам. Но сега ще скачаме в тази брутална вода. Sup? And this dude is wearing Gymshark, man. Gym buddies all around. Трипчето беше брутално. Супер много скачахме. Даже ето го новия ми приятел от Австралия. Not the top of the world, but it's good enough. Pretty much. Pretty much. Yeah. Върнах се от плажа и сега намерих местенце, на което да мога да хапвам диня с сиренце. По-добро комбо от това няма накъде. Живота може ли да бъде по-прекрасен от това? Нови приятелства, нови приключения. Понякога същата храна, но винаги с още по-отворено мислене. Вижте какъв невероятен тен съм хванал. Честно казано се замислих, че дори не искам по никакъв начин да се преструвам пред камера. Просто да бъда това, което съм. И хората да ме познават такъв, какъвто съм. Ако на някого нещо не му харесва и не му отърва чупката и не се занимаваме. Ето за това може би и съм сам в момента. Защото solo traveling ти позволява да се откриеш на 100%, да нямаш никакви граници, защото обикновено като с някакви твои приятели или хора, ти трябва да се съобразяваш с нечия претенция, кой къде иска да ходи, кой какво иска да прави. Така можеш да ходиш където си искаш, да правиш каквото си искаш, с когото си искаш, да пиеш, да ядеш каквото си искаш и грам да не ти пука. Пътувайте сами. Guys, I promise it wasn't meant to happen. But with Louis, we lost the bike. Honestly, we lost the bike and we didn't even drop a pin. So, now we're walking around and trying to find it in this... It's not here. Yeah, it's not here. Yeah,
You wanna say what you did? Lost the bike. He lost the bike. Well, after an hour, we found the bike. То просто си е чилвало тук до музиката, до някакъв си бар. И то обича музика. Време е за следващото приключение. А именно на private лодка, която ще ме отведе до някои от съседните острови. И сега започва приключението. Стално сини води. Ама те само чакат. Чакат, готови. Има една дума на английски, която описва изцяло състоянието на един човек, който може да живее. И не да те опръска куче, а да... блис. Ама това не беше блис. Топъл бате. И живота не може да е по-прекрасен от това. Имаме толкова много възможности и повечето от нас просто ги пропиляват. Не живеят сякаш последния им ден. А трябва. Пътувайте и изживявайте живота по начин, по който на вас ви харесва. Не знаете кога ще приключи. Моят няма да приключи днес. Това в момента, което виждате, е синята лагуна. The Blue Lagoon. И е просто packed. Има толкова много хора всеки ден. Това е може би най-туристическото място, на което може един човек да дойде и тотално не си заслужава. Ще ви чарджват някакви 50 евро само за да дойдете до тук, да постоите няколко часа и да няма къде да се обърнете, защото то е packed. Затова просто си наемате една лодка, отивате, обикаляте други местенца, които са много по-забавни, много по-интересни и няма да ви взимат толкова пари, особено ако сте компания. Така че за всички онези, които предпочитат синята лагуна, успех! Реших да направя една тренировчица. Тази сутрин не успях да тичам, затова сега ще си направя един leg street workout и тичането ще остане за до вечера. Айде! Следващото упражнение е бърпита, които ще направим ето. Сега е време и за малко лицеви опори.
Ей така, забравих и последното, което са лънчове. А именно това беше един бърз хит workout. 20 минутен. Беше добре. Приключих. Сега отивам за вода. И след това отивам на плажа. Реших да дойда до Валета, столицата на Малта, за да мога да се разходя, да видя какво има интересно, да пробвам някоя вкусотийка. И сега всъщност отивам на едно нещо много развлекателно, бих казал. Лодчица, на която се качваш и трепчето е около 15 минути и спира до 3 градчета. Тук близките до Валета. Опа! Няма нищо. И на най-добрите им се случва да се спънат. Сега вървя към пристанището. Йо, пичове, качих се на малката лодка в момента и сега ще почне трипчето. Буквално зад мен, ето в водата сме и почваме трипчето. Буквално сме толкова близо до водата и не знам защо говоря за себе си в множествено число при положение, че съм един човек. Надявам се да ме извините, а и да не ме извините, все ми е тая. Важното е да се забавляваме. Буквално тук са снимани Игра на тронове и това е нещо невероятно. Сега трябва да си намеря друга лодка, тъй като този пич ми каза, че е приключил за деня и няма да може да ме върне. Така че, another experience is happening, I guess. I'm just gonna take a walk, check what's around and find another boat. Oh yeah. В момента сме на някакъв бей. Нямам идея как се казва. Просто си взех тази малка лодка и се озовах тук. Има някакви заведения по улицата, но ми изглежда доста по-малко местенце от... Не, въобще не е малко. Доста е голямо, просто е прекалено натрупано. И може би това е нещо, което не ми харесва в Малта, че популацията е може би твърде много, а местоположението, което имат, е прекалено малко. Но трябва да сме благодарни за това, което имаме. За това, че имаме очи да виждаме, че имаме ръце да докосваме, да усещаме, че имаме слух, че имаме обоняние, че имаме вкус и че живота е прекрасен. Усмихвайте се повече, по-често. Ето, може би и това е моята лодчица. Тук е много странно, между другото, супер високите места. There's no place for that stuff to go. There's donation areas that are surf sports. So they have the houses. Озовах се на най-високата точка във Валета. Не мога да ви кажа точно къде се намирам, но ето какво има тук. И това има напред. Не знаю.
Нямам идея отново къде влязох. Но е тук охладено и е доста приятно, макар че съм вече зверски. Closed? Okay. Yeah. Затворено е. Но, ако не видяхме какво има. Да, определено идваме към по-оживените улички. Страшно много хора. NPC до NPC. Дали има тотални кринджари и откачалки като мен? Ей така, просто да ги стервам. Да, точно така. Just staring the NPCs and if they're... Are they gonna react? I guess they're not. Но да, NPC до NPC до NPC. Бу, бу. В момента съм в една от най-високо рейтваните джелатерии тук в Малта и мисля да пробвам някои от сладоледите им, така че сега ще видим какво ще ми предложат пичовете. What would you recommend? Pistachio, yeah, definitely the best one, yeah. Добре, значи ще си взема писташио, няма как да не го пропусна и още нещо. Cherry, orange, maybe lemon orange. Now they're offering me a couple of flavors so I can give them a try. And I'm definitely going to be getting something because now we got pistachio, we got hazelnut, and the other one is, this one, the middle one? Hazelnut. Hazelnut chocolate. Okay, let's give them a try and then we're gonna get something. Ето това е моят сладолед, който го правят в момента. Thanks a lot, man. I appreciate it. Thanks, guys. You have a good night. Yeah. Буквално ми направиха брутално изглеждащ сладолед. Amarino is the place. И само гледайте какво става. В смисъл, те направо ми направиха мега огромен сладолед. Нищо, че трябва да съм sugar free. I'm not tonight. I hope it tastes good. Така че нека пробваме. Вау! Това е... Има джелато с чай лате. Не знам дали знаете. Чай лате, това е една индийски чай всъщност. Прави се от листа на черен чай. И има много спайсес, много подправки. Започва да тече, така че оставам ви за да го капна. Amazing, amazing. Това са малките улички на Малта, където хората капват, пият тейли, забавляват се, прекарват време заедно. А аз кукото обикалям сам, ям големи сладоледи и си развалям вечерята. Ама споко. It's all worth it. Трипчето за днес приключи, целият съм усран, буквално. Гащите, тениската, чорапите и обувките с целите сладолед. Това беше за днес. Айде, чао! Бързам, за да хвана автобус, който ще ме отведе до град Мдина, където всъщност някои от епизодите на Игра на тронове са снимани. Взех си даже сака с мен, защото си нося и голямата камера, дори и статива, ако успея да сложа и да се възползвам от тази възможност да снимам, ще бъде супер. Така че ще се постарая.
И все едно в момента... В момента аз съм в двореца на Ланистърс. Не знам, който е гледал Игра на тронове, ще разбере какво е чувството да влезеш в този брутален молец. Я да гледаме сега Ситигейт. Тук колят някаква мацка. Гледайте. Хоп. Почти заколена. Тук е някакъв пич. Или по-скоро пичка. Искаше да ме бутне. Вау. Гледай какво става. Иска да му плащам да ме вози с кон. Да, ама. Не сега. Наричат го Тихия град. Но сега с всички туристи, включително и с мен, май не е много тих. Току-що си нагласих камерата, за да заснема някакви много яки неща. Да се опитам поне. Стои. Сега ще имаме много яки неща. Обаче тия хора, които са там зад мен, се виждат. Иначе вижте ми аутфита. Изключително клин. Да ви покажа детайлите. Този невероятен часовник на Swatch, риската на дизел, тези панталонки мисля, че бяха на Zara, чепички на Adidas и просто бели чорапки. Чук-чук, кой е там? Дойдох където са накацали куковиците. Сега ще видим каква е гледката и дали поне се заслужава. Не заслужава си. Може би се вижда цяла малото. Тук е някаква нормалница за да кряка. Сигурно са подквасени тук. Тия групчи. Нали, нищо лично към хората, които пият. Ама да си подквасена на върха тук на град Медина, малко inadequate. Но всеки има своя free will, своята воля и решава какво и как да го направи. Това пък мялка. Мяу-мяу! Не мога да ви кажа друго, освен че тук снимани някои от сцените на Игра на тронове. Има много интересни сгради определено и тук има хора, които си живеят. Правилно не знам как живеят обаче тия туристи. Тотално луди. What's up, guys? You wanna say hi in my vlog? Oh, hi! Hi. We are Yeah. our friend. Yeah. The best photograph of the world. Appreciate it, guys. How are you doing? Do you know any places here like for food or anything? Have you gone anywhere? Canela. Yeah. Fontanella is... Bueno, I don't know. If you haven't gone, I won't go. Yeah. we don't stay, but friend of sea says that is good. Yeah. Yeah. But there is many people, a queue, I don't know, Okay. with sites to the other side of It's the maybe world. more for crepes. Yeah. Целият антураж е в тази чанта. Тук вечер започва да става много красиво. Наистина много красиво. Ама много красиво. Приключих аз с Медина, просто защото в момента стана някаква мега лудница, има страшно много хора. И гледайте. Това вече стана някакво неадекватно. Видях каквото видях. Сега е време за храна. Айде!